Добро утро! Епизод номер 79 от сутрешното предаване за менеджери. Темата тази сутрин е фокусиране. Ако имате 10 приоритета, това означава и това е сигнал, че всъщност не знаете кои са ви приоритетите или че нямате приоритети. Това е една от темите, които непрекъснато се появява и при клиентите, и при нас всъщност, така че ще ви споделя няколко истории от, нали, без да разкривам естествено имената и профилите на компаниите, а по-скоро казусите, които са доста типични и общи от клиентска среда, а също и от наша. И едното от нещата е за това, първо може би трябва, ще стартирам с пример от нашата практика, а именно това, че в началото на 2017 година, миналата година, имахме процес, при който рафинирахме кои са нещата, които искаме да правим. На 5-6 година, откакто е създадена компанията, кои са нещата, които правим. И направихме една основна грешка, е да листнем на един голям флипчарт всички проекти, обучения и програми, които сме реализирали последните 5 години. То се оказа така един доста пространствен лист. И казахме, еми ние това правим. И това ще правим. И 2017 година беше така доста разпокъсана, много натоварна, но същото време и много изтощителна, изтощаваща. Защото буквално отговаряхме почти на всички заявки, които идваха към нас. И ако физически можехме да направим, и горе-долу беше в нашия коридор, я правихме. Което, нали, постигнахме си резултатите, които искаме да постигнем, но не ги постигнахме по начина, по който искаме да ги постигнем. Какво означава това? Постигнахме си таргетите, но по доста изтощителен, изтощаващ начин. Което не е моята дефиниция за успех. Тоест, успех е тогава не само когато се постигат резултатите, но резултатите се постигат и по удовлетворяващ, по зареждащ начин, по начин, по който е устойчив. И в резултат на това, на това препускане през 2017, 2018 казахме, нека да видим от всичките неща, които правим, да се фокусираме само върху тези неща, които отговарят на два основни критерия. От една страна, ние сме специалисти в това, и на второ място, всъщност на три неща. На първо място сме специалисти и можем да го правим добре, на второ място има търсене за това нещо, с тези услуги. И на трето място, предоставянето на тези услуги ни носи удоволствие. И това нещо, като го споделих в един разговор с един клиент в началото на годината, му казах, нали, за 2018 сме решили само да правим неща, които ни носят удоволствие. И тогава, ами добре, ако може да си го позволите, правете го. И всъщност оказа се не само и това е като някаква ментална бариера, че човек трябва да казва да, едва ли не на всичко, което може да направи. И това ми беше и ни беше въобще като екип основната грешка през 2017, че правихме почти всичко, просто защото можехме да го правим, а не винаги защото сме искали да го направим. И естествено това води до изтощение. И интересното нещо, което се случи в 2018, казахме, ще правим само две неща и нищо друго. И всъщност отрязахме едно значително перо от обученията, които сме правили през 2017, 2016, 2015. Едно значително перо беше работата ни с търговски екипи, коучинг на търговци, което беше около 30% реално от приходите, и казахме, че всъщност това нещо ще го отрежем, защото можем да го правим, добри сме в това, но това не е най-добрият източник на удовлетворение и удоволствие в работата ни. И казахме, първата половина 2018 година няма да правим никакви търговски програми, никакви обучения за търговци. Не защото те нямат нужда да сме добри, а просто защото работата може да бъде много изтощаваща с търговците. Това не означава, че няма да се върнем. Просто ни трябва да повишим капацитета си и да се върнем към този сегмент, може би през или към края на 2018, 2019, 2020, но към момента казахме за 2018, преди 6 месеца правим само две неща. Това е Intunity, което е винаги зад гърба ми, два пъти в годината, и това са лидерските програми за менеджери, повишаване капацитета на менеджерите у клиентите ни, при нашите клиенти. Тези две неща и нищо друго. И нещо много интересно се случи, всъщност календара ни е
буквално толкова или малко по-пълен, отколкото през 2017, но правим само нещата, които искаме да правим. И защо го казвам това? Силата на фокуса. И понякога, отначало с известна доза колебания, си казах не на 30% от нещата, които сме правили през 2017, си известна, нали, с така, смесени чувства, дали това е правилното решение, но бях готов да имаме за 2018-30% по-малко приходи, но да правим само нещата, които са източник на удовлетворение. И за сега се получава точно обратния ефект. С по-тесен фокус имаме по-добро производство, по-добра продукция. И това е личната история, която исках да ви споделя, за това, че понякога е правенето на крачка в незнанието, т.е. фокусирането върху по-тесен, върху по-тесен коридор, понякога означава, нали, че имате и по-малко право на грешки, т.е. всяко едно нещо, в което влезнете, когато ви е по-тесен фокус, означава, че трябва да го направите много добре. Но това води до повишаване на качеството, на повишаване на удовлетворението и така нататък. Това е на ниво компания. Сега, следващото ниво, вие като ръководител, което трябва да имате в предвид, е вече на ниво екип и на ниво хора. Тоест, независимо до каква степен сте си определили приоритетите на ниво компания и на какво сте казали да и на какво не, следващото нещо да видите и да подкрепите хората в екипа си, те вече на какво да кажат не и на какво да кажат да. Това е изключително важно. Защото е много общо един управител. Каква е работата на един управител? Много неща. Моята работа като управител в моята фирма е основно първо нещо да създадам средата, хората ми да могат да си вършат работата. И общо за това съм моста между изискванията на клиентите ни и способностите и капацитета на бекенда или на delivery частта или хората, които предоставят услугите в компанията. Общо за това, това е моята роля, да създам средата и да свържа тези две звена. Изискването на клиентите с капацитета, способностите, мечтите и източника на вдъхновение и мотивация у хората ми. И просто когато тези неща се срещнат, и клиентите са доволни, и хората в екип са доволни, и аз съм доволен. Но вътре в екипа ви ще имате хора, които са на едни и същи позиции, но тя ги движат еднакви неща, както и тук ще ви дам пример. За нашия екип. Някои от акаунт менеджерите предпочитат да работят да речем с клиенти, които искат основно на български език, някои искат да работят, предпочитат да работят с чужди клиенти. И всъщност, нали, това е вече сегментирането и фокусирането на ниво човек. Това може да бъде източник или на фрустрация, или на мотивация, в зависимост от това дали слушате хората какво искат и подравнявате нещата от изискването от пазара към тях. Тоест, фокусирането работи не само ако направите фокусиране на ниво компания, вече правим само това, а вътре всеки прави всичко, това пак е. Това не е достатъчно. Трябва да се фокусирате кой какво прави и кой къде се специализира и фокусира в компанията. И може би най-важното нещо е какво вие правите. И тук грешката, която може да правите, е да правите всичко, което можете, а не всичко, което трябва. Или искате. И е източник на удоволствие. Виждате как е едно като един микрокосмос е всяко едно ниво. Организация, организация, екип, човек, вие. И подравняването и фокусирането би трябвало да е на всяко едно от тези нива. И то заслужава вниманието ви на всяко едно ниво. Ще направим втора част на тази тема. Фокусирането, ако имате 10 приоритета, това е сигнал, че нямате нито един, защото компанията ви може да има 10 приоритета, но те да са, ако е голяма компанията и всъщност тези 10 приоритета означава, че те са по един на човек или нещо такова, но ще продължа в следващото видео. Две неща кажете и си напишете кое е най-ценното от този епизод за фокусирането и как ще го използвате в 4-5 секунди. В следващите 4-5 секунди. Хубав ден и до скоро!